За последните 10 години продажбите на препарати за растителна защита в Европейския съюз са намалели с 7%, показват данните на Евростат. Така през 2020 са изтъргувани 233 000 тона при 252 000 тона през 2011 година. Данни за потреблението на препарати през посочения период са подали 16 от 28-те държави членки за 2020 година. На тях се падат повече от 2/3 от продадените количества. В 11 от тези 16 страни са регистрирани по-малки количества, като най-голям спад има в Чехия 38%. В Португалия, Дания, Румъния, Белгия и Ирландия продажбите също са паднали с повече от 20% в сравнение с 2011 година. На другия полюс са държави като Латвия, където са продадени 77% повече препарати, както и Австрия с плюс 61%. Германия отчита увеличение на продажбите с 9%. Най-търсени са били фунгицидите и препаратите срещу бактерии, се казва още в доклада на Евростат. На тях се падат общо 43% от закупените количества. Повече от половината от тези вещества са неорганични фунгициди, като медни съединения и такива, които съдържат сяра. Делът на хербицидите е около 35%, а инсектицидите с 14%.